Димитров, с мен е Богомил Стоянов. Здравейте! И днес ще буганим тези 6 дъвки шок. И ето сега почваме. Добре, да започваме. 1, 2, 3, 6. Направо 6. Добре. Как слушате? Добре ли сте, господине? Не. Аз ви предупредих, обаче човекът е дебела глава. Виктор се изсмява, пич. Вижте района, в който живеем, хора. Както виждате, сега в момента и много лути, и много Е кисело. кисело. То се повърна. Как видите, Бохи? Покажи, ето и 6 дъвки. Ще го пипна. Вини го. Гнусно ли е, бе? Ало, го браже! Помирисал го. Вижте тази топка от 6 смлени дъвки. Добре, и това ще бъде всичко от нас. Хайде, от мене, чао.